продължаваме след рекламите. Заговорихме се сега с Магдалена Илиева. Здрасти, Маги. Радваме се, че си тук. Здравей, добре дошла. За да ни разкаже малко повече за мисия Родина, да се запознаят и нашите зрители с нея. Много хора вече, доста хора вече знаят за нея и работят в тази посока, но все пак ни разкажи малко повече. Много нови неща стартираха от началото на тази година и то в посока на това младото поколение, от най-малките, като детски градини и училища, много при сърце взеха каузата директорите на... Аз ще успея, вярвам, да изброя всички, които се включиха. Но тази инициатива стартира на 1 декември, всъщност миналата година, когато Христо Димитров, който е идеолог на тази кауза, представи принципите на мисия Родина пред образователен форум Компас на лидерите в образованието. Над 90 директори, заместник директори на училища, детски градини. Ама каква е идеята от децата да тръгне към всички? От децата започвате? Да. Добре. И постепенно започнаха училище Любен Каравелов в Пловдив с директорка Славка Щерева. Те се включиха като първо училище в мисия Родина и направиха концерт под наслов Мисия Родина. Този концерт беше изключително, ето да, виждаме и снимки от събитието. Разбира се, специален гост беше Христо Димитров, който отново говори за принципите, представи цялата идея на каузата и това, което имаме като голяма визия и за достигане на абсолютно всеки един българин реално в нашата държава. Ти можеш ли тия принципи да ни ги кажеш? Ти си ги подготвила? Принципите са 20. Даже аз сега ще ви подаря по една брошура, защото това е нещо, което от миналата година искахме да пуснем тираж и успяхме тази година. 30 000 е тиража, който успяхме да пуснем с новата визия на брошурата. Вътре са всички принципи и накратко в началото е обяснено какво точно е мисия Родина. Да. Като на задната страница имаме сайта, който вече е факт. Сега ще ви кажа малко повече и за това. И всяка една от социалните ни мрежи. Имаме профили в Facebook, в Instagram, в TikTok, отново за младата аудитория. Имаме контакти, електронна поща, така че всеки един, който иска да вземе участие, може да ни пише във всеки един от тези профили, включително и на сайта има платформа, в която можеш да си избере всеки по кой начин може да се включи. Като начините са 7. Може като дарител да се включи, като последовател, доброволец, съратник, лидер, лице са популярните личности в България и медиен партньор, както ето Национална телевизия БГ+, която така популяризира с реклами и в предаванията мисия Родина. Като там е обяснено всеки един от начините, всъщност какво човек може какво изисква и какво да направиш, за да го подкрепиш. Сега, аз ще си позволя да те прекъсна тук. Само първото, което мисля, че е абсолютно определящо изречение от тази брошура, ще прочета. Мисия Родина представлява система от принципи, които, ако приложим в нашия живот, ще превърнем България в уважавана, просперираща и добра за живеене държава. Да. И това всъщност казва всичко. Да. Какво е мисия Родина и към какво се стреми. Защо мислиш, че трябва да започнем? Осъзнати ли са достатъчно толкова малките, нали? Защото ние говорим за младите, може би аз грешно разбрах, че говорим за още първи, втори клас. Осъзнати са. Аз даже сега ще вметна една прекрасна млада дама на 10 години, Александра Варева, която даже сега в събота имаше огромен спектакъл, в който, разбира се, режисьор Христо Димитров взеха участие над 1500 танцора и сега може даже тя виждаме, тя за Деня на труда направи проект Мисия Родина, като всеки един от принципите го направи отделно. Като илюстрация. Да.
и просто толкова вдъхновяващо дете. Даже можем да видим, мисля, имаме видео от концерта, готовност, с какво тя се включи и там. Земя, като една човешка длан, но по-голяма, ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че от кремък твоят стар Балкан. Какво, че виха вълци и чакали из твоите полета и гори, Сунес, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя, като една човешка длан, но щупи се в тази длан сурова, стъкана с византийската отрова и кървавият турски ятаган. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но падаха по теб с пречупен кръст. Че беше малка ти, но беше тежка. И стана чудо! Смертю, смърт поправ, усмихнаха се чардакли къщи, заплющяха знамена му гъщи и път се ширна. Александра Варева доста така добре я познавам и това е едно дете, което е действително дете за пример. С изключително много неща се занимава, изключително артистична, изключително добра в училище, така че успява да обхване много таланти всичко. Има, да, действително. Да. Действително. Супер. Ами, аз набързо префърлям така принципите от брошурата, която Маги ти ни предостави. Да, и... В общи линии те са абсолютно за всички валидни и ние ги знаеме тия неща и някак си обаче малко така мимоходом минаваме през тях. Не им се вглъбяваме толкова. Да. И това е акцента на цялата кауза и идеята. Да запалим във всеки един желанието да започне да живее по този начин. Не само да си го знаем, но просто да си продължаваме по стария начин и само да се оплакваме, че нищо от никъде не се случва. Знаеш ли какво ми прави впечатление? Ние спряхме и да се оплакваме. Аз вече много рядко чувам някой да се оплаква. Нямам предвид, че сме започнали да се хвалим. Себе си категорично. Себе си категорично. Нямам предвид, че сме започнали да се хвалим или да изведнъж всичко да се е получило. Просто няма абсолютно никакъв смисъл. И което е по-тъжното, мен изобщо не ме интересува твоето оплакване. Нали, давам с нас пример, но това важи абсолютно за всеки. И затова нека си не присъства това оплакване. Затова се обръщаме към зрителите и им казваме: гледайте точно в 10, винаги се гордеем с българските постижения, винаги сме усмихнати и наистина, Стефане, може и да си прав, но малко по малко нещата ще станат по-добре. Добре. По-добре от това на къде? Да, явно има. Вярваме, със сигурност има
има на къде да се развиваме и да ставаме по-добри. И в тази връзка бих искала да ви поканя и двамата да се включите като лица на Мисия Родина, защото това са точно тези популярни хора с влияние вече, а вие чрез предаването и всичко, което правите, имате такова влияние. Така че с радост ще очаквам вашите видеа, ако се съгласите. Какво трябва, например, решаваме да го направим, какво трябва да представлява това? Едно видео, което между 30 секунди и 1 минута можете да запишете кой от 20-те принципа ви е така най-на сърце и защо. Би било чудесно. Просто го заявяваш. Аз като гледам те гордо от 20-те, 15 са ми на сърце. Да не казвам всички, защото това са пак да кажем неща, които който и да попитаме, всеки се припознае в това нещо. И ще го сподели. Дори да не са във всичките, в повече от половината със сигурност. Така е. Така е. Сега ли ще си избереш, Жани, ти? Или да ти избера аз, ако искаш, а те пък ти на мен. Добре, може и така да го направим. Ще го помислим това, Стефане. Не бързай. Маги, благодарим ти. Кажи ни още веднъж само кои са начините да се включим, след което ще поканим и нашите зрители на Жеравна. Като дарител човек може да се включи, което е много ценно наистина и жизненно важно за тази кауза да просъществува. Защото ето както този сайт, който обявихме, че вече е сайт, че вече е факт, това нещо също нямаше как да се случи, ако не се появили хора, които да дарят. И едно прекрасно семейство Рангелови, които спонсорираха това нещо, така че призовавам и зрителите на БГ Плюс и на вашето предаване наистина ако това има на сърце, нека да се включат. Имаме много каузи, много идеи, които за реализирането им ни трябва такива сърца и такива хора. Като последовател може да се включи, да споделят хората в социалните мрежи тази кауза, нещата, които правят хората. Доброволец, ето Ансамбъл Българе са пример за едни доброволци, които на събитията на Мисия Родина танцуват без хонорари, защото просто труда си дават за това да подкрепят. Съратниците са хора, които всеки месец даряват по 10 лева. Това е една толкова минимална сума, но пък когато са много хора и малко по малко, това също е в голяма помощ. Лидерите са хора, които със своите идеи и възможности да организират по-големи събития се включват. Лицата са, както разбрахме, популярните лица, които подкрепят, и медийните партньори са различни медии, които застават за каузата. Искаш ли вместо Жеравна да го наградим това с видео за Мисия Родина? Също имаме. Да, мисля, че ще бъде после може да си поканим и на Жеравна. Точно така. Но да подкрепим това, което и Маги каза, да го видят и зрителите. Благодаря. Много ти благодаря, че дойде днес при нас и успех. И аз благодаря. Мисия Родина. Принципи. Първи. При никакви обстоятелства не говоря лошо или негативно за България, държавата, българите като народ или за който и да е българин. Ако не уважаваме държавата и народа си, пълен абсурд е да мислим, че другите ще ни уважават. За България само добро. Това ми носи уважение. Втори. Аз съм рекламен агент на България навсякъде, където отида или имам влияние. Всеки път, когато имам възможност, хваля страната си. Това ми носи пари. Трети. Превръщам думата българин в синоним на думата брат и думата българка в синоним на сестра. Грижа се за всеки българин като за свой брат или сестра, независимо къде съм и какво е отношението ми към него. Това ми дава щастие. Четвърти. Никога не изпитвам негативно отношение към свой сънародник заради политически, етнически, религиозни и каквито и да е други различия. Аз уважавам политическите възгледи на другите, дори и да са мои противници. Работя за интеграцията между етносите. Това ме изпълва с мир. Пети. Радвам се на всеки български успех, дори да е на най-големия ми конкурент.
Аз го споделям, следвам, уча се от него и не завиждам. Това ми носи успех. 6. Мисля, подкрепям и се грижа за другите българи. За бизнеса им, за образованието им, за здравето, за всичко. Това ме прави изключително ценен човек. 7. Всеки ден правя нещо добро за някой мой сънародник. Казвам добра дума, дарявам сума, подарявам усмивка или давам прошка. Мога да направя много добри дела, за които не се изискват усилия и средства. Това ме изпълва с радост. 8. Достойно защитавам името българин пред останалите. Моите доблестни постъпки са пример за другите народи. Правя така, че името българин и България да звучат гордо. Това ми дава сила. 9. При възможност винаги купувам български продукти. Стимулирам родното производство, земеделския стопанин и собствената ни икономика. Това ни дава финансова стабилност. 10. Спазвам духовните ценности в живота си. Това ме прави благословен. 11. Моля се освен за себе си и семейството си и за просперитета на България. Това прави живота ми по-добър. 12. Избрах своя благородна кауза в полза на България и ще я следвам до края на живота си. Това ме превръща в значим човек. 13. Поставих знамето на България в своя дом, офис, работно място, училище и на всяко място, където имам възможност. Това подсилва националното ми самочувствие. 14. Превърнах мястото пред дома си в изложбена площ. Редовно го почиствам, украсявам, поддържам, поливам и съм заобиколен от красота. Това ме изпълва с удовлетворение. 15. Подкрепям българската култура, изкуство, традиции, история и фолклор. Имам своя национална носия. Научих няколко български фолклорни хора и песни. Чета стари и нови български автори. Пиша на български. Изучавам историята на народа си. Това ми носи мъдрост и допускам по-малко грешки в живота. 16. Спазвам българските обреди, обичаи и сватбени традиции. Изповядвам прословутите българска щедрост и гостоприемство. Това съхранява моята идентичност. 17. Създавам деца, стимулирам раждаемостта и осъзнатото родителство в България. Това е пътят към стабилната икономика. Имам ли деца, имам бъдеще. Това продължава живота ми. 18. Уча децата и внуците си на патриотизъм. Възпитавам ги да обичат отечеството ни и правя така, че да израснат достойни българи. Винаги помня, че съдбата на страната ни е в техните ръце. Това ще ми осигури спокойни старини. 19. Почитам паметта на героите загинали, за да живея свободно. На 2 юни в 12 часа, когато засвирят сирените в тяхна памет, не си позволявам да седя, да ходя по улицата или да карам кола. Изправям се, спирам за минута и прекланям глава пред тяхната велика саможертва. Това ми вдъхва смелост. 20. Превърнах мисия Родина в своя лична мисия, която изпълнявам, популяризирам и проповядвам. Това ме изпълва с надежда, че ще живея в най-прекрасната страна в света. И никой няма да е в състояние да я провали.
Аз мисля, че са хубави принципите на мисия Родина и действително е хубаво да... Тук е трудно да излъчиш един. Да, защото всичко е точно както каза ти, общо прието и трябва да се... Всички би трябвало да живеем по този Дори начин. да не можеш да се придържаш към някой, ти пак ги разбираш и ги подкрепиш и смяташ, че... така че според мен като цяло трябва да подкрепиш проекта и идеята на мисия Родина, а не една от точките. Да. Макар да има, аз съм сигурен, че във всеки ще има противоречие. Тук с това да си съгласен, с това да не си. Тия, които са свързани с културата, ти ги подкрепеш реално всичките. Да. Но аз не съм част от това чисто физически, това не означава, че не ги подкрепям. Естествено, разбира се, да. Така че, абсолютно просто, ако искаш, първото, което мога да направим, тук виждам специално по това, ние иначе отдавна ги правим много от тия неща, но да си поставим едно малко знаме, тук българското, да не стои в ефир така постоянно. Съгласна съм. И ето, 13-ти принцип, веднага го впрягаме в действие. Да, аз нямам какво да казвам. Ти каза, че спазвам всички свързани с култура, традиции и обичаи. Естествено, харесвам всички принципи. Мисля, че днес беше интересно, любопитно. Така, то винаги е. Винаги е. Винаги е. Мерси. Така каза, че винаги е. Така Утре ще бъде още нали? Няма да ме има или какво? Не, тук ще си. Добре. Тука, да. Значи няма мърдане тук всеки ден, точно в 10. Точно в 10. Надяваме се и аз да съм в час. Да. Всичко ще бъде наред. Айде сега, чао, хубав ден да имате, утре пак.